Аз се казвам Вяра Илиева Петрова вече и съм на 24 години. Аз съм Виолин Петров, на 29 години. Хореографи сме по професия, определяме се като хора на изкуството, защото работим в най-различни сфери. Танци, народно пеене, читалищна самодейност и това е нещото, което ни зарежда и ни кара да се чувстваме пълноценни. Всичко, което е култура, ние участваме в него. Изобразително изкуство, музика, всичко, което може да е изкуство, ние участваме в него. По-настояще се намираме в град Свиленград. Там имаме своя танцова зала и се занимаваме с цялото това изброено, самодейно дело и професионално. В Herbalife сме членове, независими от една година, вече наскоро сме и супервайзери. И нашата история с Herbalife започна по следния начин. Някъде около година попаднах на една слънчева личност във Фейсбук, Боряна, която предлагаше безплатни онлайн тренировки и нов начин на хранене и живот. Така че първо започнах да тренирам, след което реших да изпробвам някои от продуктите и така постепенно Herbalife стана неотлъчна част от моя живот и от нашия живот. Аз съм вегетарианка и за мен изключително важно бе пълноценното хранене, достатъчния прием на протеини и най-вече като един танцор, хореограф, да мога да издържам на натоварването в залата, без да ми премалява, без да се задъхвам и без да се чувствам зле. Моята среща с Herbalife е от нея, от моята съпруга. Тя започна да ползва продуктите на Herbalife с идеята да увеличи храненията през деня. Аз бях с наднормено тегло, което много ми тежеше и тя ме пита, не искаш ли да опиташ, и аз си казах как ти ядеш повече и аз да правя също и да отслабвам, това няма как да стане. Но се случи точно това, което не очаквах да се случи. Вече една година съм ползвал всички продукти, които има на българския пазар и вкъщи не оставаме без тях. Животът ни се подобри, качеството на живот и гледаме по-ведро на живота. За нас е важно да имаме време един за друг и Herbalife на 100% това може да ни го предостави. Когато се храниш здравословно, правилно и пълноценно, ти си го осигуряваш това бъдеще. И за нас това е основна цел. Продуктите ни са насочени към хора, които имат проблеми, които имат нужда от сваляне на килограми. Herbalife е насочен към всички, които искат да се хранят здравословно. Било то да поддържат форма, да качват килограми, да свалят килограми, т.е. да се храниш здравословно и да живееш здравословно.